И сега една много бърза салата, с която ще си направим днешното меню пълно. Салата пред ястие основно. Само десерт ни липсва, но друг път. все пак започвам с сладкоденята. За тази салата ще използваме, колкото и странно да ви звучи, пъпеш, прошутото, което купихме от магазина днес. И какво още? Зелена салата, естествено, която сега ще подсуша от водата, за да може дресинга, който ще направим по-късно, хубаво да вкуси салатата. В принцип, идеята за тази салата дойде от наистина много популярното в Италия предястие прошуто е мелоне, което е пъпеш с прошуто. Много забавно. Какви звуци сте? Тази машина. Вече виж, почти суха. Да. А това е важно, за да може дресингът да я вкуси, да няма излишна вода по нея. Така накъсваме салатата в купата. А ти ще правиш топчета от пъпеш, нали? Да. Ето с тази рагу лъжичка. С каква лъжичка? Рагу лъжичка, така я наричам. Това си е името. И лъжичка за топчета, както искате да наричите. Правени хоп. По този начин оформям пъпешът. Много е сладък. Нищо, че не му е сезонът. Италиански е сигурно за това, там е по-топло. Пък останалото количество от пъпеша, понеже няма как да го оползотворим, аз обичам да си правя едно смути с пъпеш, с пасатора, малко мляко и лед и става един плодов и освежаващ коктейл. Да ти помогна аз тук с тези топчета. Да стане по-бързо, нали казахме, че е бърза салата? Да, абсолютно, абсолютно. Добре. Но все пак, за да има хубава визия, вие ако не разполагате с такъв вид лъжичка, може да си нарежете на купчета, примерно, пъпешът. Отделяме пъпеша за смутито по-късно. Прошуто. Италианско. Хубавото прошуто, освен по аромата и вкуса, се познава и по цвета. Вижте. Приятно розов цвят. Бледо. Аз ще нарежа ядките, които са ни нужни за салатата. Бадеми и орехи. Всъщност тази салата не е сицилианска. Това е наша интерпретация, както каза Лора, на варианта на предястие пъпеш с Прошуто. Да ти помогна с ядките. Да, защото взех едно малко безобидно ножче. Аз режа микс от бадемите и от орехите. Добре. Накълцахме ядките. Преди да ги смесим с салатата, ще я вкусим с зехтин и балсамико. Отгоре ще подредим пъпешът и прошутото. Зехтин. Сол и оцет балсамико. Вкусно е прошутото. О, да, много. Затова запишете си продуктите за тази рецепта. Накъсвате половин салата в купа и я подправяте с винегрет от 30 мл зехтин, 10 мл балсамов оцет и сол на вкус. Отгоре слагате 50 грама прошуто. От половин пъпеш изрязвате 20 топчета, които прибавяте в салатата и я поръсвате с 30 грама орехи и още толкова бадеми.